Меди Вали е класически винарски комплекс, изграден през 2007 година. Намира се в село Смучево, в полите на югозападна Рила, на 630 метра надморска височина, в най-северната част на долината на река Струма, на живописния път за Рилския манастир. Преди хилядолетия земите по средното течение на река Струма са били населявани от тракийското племе Меди. Освен с легендарния Спартак, оглавил най-голямото робско въстание срещу древния Рим, медите са известни и с развитото лозарство и винарство и с култа си към виното. В чест на хората, положили основите на винарството, в тази част от долината е наречена и винарната Меди Вали. Комплексът се състои от модерна винарска изба и 370 декара лозови масиви, засадени с сортовете Шардоне, Траминер, Совиньон Блан, Мерло и Каберне Совиньон. Уникалният и благодатен за лозарството теруар благоприятства отглеждането както на бели, така и на червени сортове, които с планирани, навременни и подходящи агротехнически мероприятия и редуциран добив, съобразен с технологичните изисквания на енолозите, дават грозде, от което да бъдат направени впечатляващи вина с високо качество. Климатът е преходно-континентален. Характеризира се с мека зима и сравнително сухо лято. Средното слънчево греене е 2900 часа, а средногодишната сума на валежи 588 мм. Лозята са с югозападно изложение върху алувиално-ливадни и канелени горски почви от седливи, слабокисели, с подходящо съдържание на глина и желязо. Интересното е, че в тях има дребни карбонатни отломки, които действат като естествен дренаж и допринасят за минералните нотки в белите вина. Формировките на лозята са единичен, двоен и двоен нискостъблен гюйо, като в един декар са засадени по 400 лози. Освен собствените лозя, Меди Вали прави вина и от гроздето на единични, специално подбрани заради сортовия си състав, географското положение и подходящите характеристики лозя. Под контрола на винарната е и лозов масив от 250 декара в района на Видин. Винарската изба се състои от административна сграда и отделна изцяло покрита производствена част. Първият етаж на административната сграда разполага с голяма зала, винен бар и магазин, предлагащ вината на избата. Панорамната тераса с изглед към величествената Рила е чудесно място за дегустации на открито. Производствената част се състои от приемно отделение за преработка на гроздето, отделение за първично винопроизводство и съхранение на вината и цех за бутилиране. През 2010 година в Меди Вали започна реализирането на новата концепция на винарната, чиято цел е да я превърне в перлата на българския югозапад. Започва създаването на интересни, богати, специфични теруарни вина със собствен стил и уникален характер, направени от специално селектирано за всеки сорт и тип вино грозде в оптимална зрялост. В подземието се намира избата за стареене на вината в бъчви и отделението за отлежаване на бутилираните вина при оптимални условия, температура и влажност преди реализацията им. Вината на Меди Вали са разделени по сортове и стил в различни ценови и качествени категории. Търговските марки, под които се произвеждат и продават, са базовата серия Агудиер, серията от средния клас Ексцентрик Инканто и премиум бранда Инканто. Вината от серията Агудиер са разпознаваеми вина с характерен стил, създадени от селектирано грозде с добро качество, за хора с изградена винена култура и високи изисквания. В концепцията им е заложена идеята, че добри вина с разпознаваем стил се правят само от грозде, отгледано в условията на една добра година, а серията Ексцентрик Инканто се произвеждат от вина с високо качество на ексцентрично добра цена,
при които различното и странното създават стила. Заради следването на идеята за очарование, те запазват думата инканто от италиански очарование в името си. Същността на вината ексцентрик е в постигането на хармония и създаването на стил. Ексцентрик инканто виньоние и ексцентрик инканто маврут са първите две вина в тази серия. Високият клас са вината инканто. Това е премиум бранда на Медивали. Вината са направени от най-доброто специално селектирано грозде, без компромис. Притежават неповторим характер, уникален стил и много високо качество. Виното във всяка бъчва има собствен живот и се развива по различен начин. Затова в края на отлежаването от всички бъчви с вина, носещи неповторимостта на теруара на долината на река Струма, от най-северната му до най-южната точка се избират най-добрите няколко, които в най-голяма степен изразяват разбиранията за вино с неповторим стил, съчетаващо нежността и хармонията. Това е Инканто Блек, топ виното на Медивали. Атрактивното географско разположение на винарната, условията с които разполага и изключително добрите вина, които предлага, отличени с престижни награди на национални и международни конкурси, превръщат Медивали в най-очарователната нова дестинация за винен туризъм. Винарната Медивали е отворена всекидневно за посещение. Тук ценителите могат да открият любимото си вино и да станат негов приятел завинаги.